Това, което искам да знам, е отговорът на един много прост въпрос. Дали сме единствените съзнателни същества в цялата бръмчаща галактика от 400 милиарда звезди, една от 10 на 10 степен галактики? Изглежда доста неправдоподобно. Съвременното търсене на извънземна интелигентност, наречено Сети, започва през 1959 година, когато двама физици от Корнел, Джузепе Кокони и Филип Морисън, публикуват статия в списание Nature, което описва възможността да се използва радио и микровълни за комуникация между звездите. За да може това да проработи, изследователите приемат, че която и да е интелигентна цивилизация ще е открила възможността да предава радиовълни. Това предположение е отчасти основано на факта, че на хората им е отнело само 80 години, за да открият как да направят това, след като Александър Волта открива батериите и електрическия ток. Тази предпоставка е доста проста. Можем да създадем радиовълни, като изпращаме кратки пулсове, електрически ток през жици. Тогава тези вълни могат да пътуват отвъд атмосферата ни и през космоса с малко смущение. Веднъж щом тези радио и електромагнетични вълни бъдат изпратени, те могат да бъдат прихванати чрез антени и превърнати в електрически пулсове. През 1960-та Франк Дрейк извършва първото търсене на радиосигнали от други слънчеви системи. Подобно на избирането на радиостанция, Дрейк се опитва да изследва небето, за да прихване слаби радиосигнали, които може да произлизат от други светове. Въпреки че първият опит не води към забележителни открития, изследователите са продължили да претърсват небето. Така че има някакъв шанс в следващите няколко десетилетия да получим сигнал от някаква много далечна, много екзотична цивилизация и всичко на Земята ще се промени вследствие на това. Това е възможно. Интересното за Сети е търсенето. Че въпреки че твърдим, че търсим извънземен разум, не можем всъщност да определим какво е един разумен сигнал. Начална точка би било да търсим сигнал, който не може да бъде произведен по естествен начин от разбираем за нас механизъм. Изниква важен въпрос. Как можем да преценим дали такъв сигнал произлиза от интелигентен източник? На първата среща на Сети през 1961, Джон Лили предлага да се изследват езиците на делфините, за да се предвидят по-добре примерни извънземни сигнали. Голяма част от тази работа води до изследването, проведено от Лоренс Дойл и Бренда Маккауан. Трудът на Дойл и Маккауан е основан на предположението, че ако има общи черти между системата за човешка и нечовешка комуникация, системите за извънземна комуникация също би трябвало да ги споделят. Те анализират дълга поредица от вокализации на хора и делфини в ранна и зряла възраст. В случая на делфините, звуците представляват множество от подсвирвания и щракания. Човешките бебета се научават да говорят чрез процес на вокална имитация, бавното натрупване на все по-голямо множество от звукови сигнали. Обаче, по време на така наречения бърборещ период, произведените звуци са като цяло произволни или неструктурирани. За да открият това, Дойл и Маккауан изобразяват на диаграма различните звукови сигнали и техните частоти, или колко често се появяват, и подреждат символите в графиката по частота, като най-срещаните символи са вляво, а най-малко срещаните вдясно. При човешките бебета наклонът е почти равен, понеже всички звукови сигнали се срещат сравнително съразмерно. Но когато децата учат езика на своите родители, те втесняват звуковия си репертуар, за да се напаснат към модела, на който са изложени. Така, звуковите ни модели са подложени на структура. Следователно, наклонът на графиката клони към 45 градусов ъгъл или наклон от минус 1 на логаритмичната скала. Този факт е известен като закон на Зипф. Интересното е, че същият наклон се проявява в различни човешки езици и изглежда като образец, споделен от всички хора. Още по-изненадващо е, че този образец също се появява, когато Дойл и Маккауан анализират нечовешката комуникация. Те откриват, че подсвиркванията на бебетата делфини са разпределени по модел, подобен на човешките бебета по време на бърборещия период. Отначало подсвиркванията са малко или много без структура,
Когато делфините достигат зрела възраст, наклонът на графиката е около минус едно, също като при хората. Но този тип анализ взема предвид само индивидуални сигнали или думи и не разкрива нищо за по-дълбоката лингвистична структура на комуникационните системи на човека или делфина. Да обясним какво имаме предвид под по-дълбока структура с пример. Ако избера която и да е дума от една книга и те помоля да отгаднеш коя е, няма да имаш никаква идея коя би била тя и ще можеш само да предположиш. Но ако вместо това ти дам произволна дума от книгата и те помоля да предскажеш следващата дума, пак ще трябва да гадаеш, но в този случай вероятно ще е по-лесно да я разпознаеш. Ако ти дам поредица от две думи от книгата, и поискам да разгадаеш третата, тя става все по-предсказуема. Ако получиш поредица от три думи, тази тенденция продължава. Вероятността да познаеш е още по-голяма. Изглежда, че в резултат от структурата на езика, свободата на избор намалява, колкото по-дълги поредици от думи наблюдаваме. Затова можем интуитивно да довършим взаимно изреченията си. За да изразят това в количество, Дойл и Маккауън вземат единицата за ентропия на Клод Шанан, което е, както си спомняш, е единица за изненада. Ентропията може да бъде разглеждана като броя на въпросите с отговор да или не, или битове, необходими за отгатването на следващата дума. Когато предвидимостта се увеличава, ентропията на информация намалява. Дойл и Маккауън изчисляват ентропията на различните дълбочини или редове. Така, отделните думи са от първи ред, групите от две думи са от втори ред, от три от трети ред и така нататък. След това изобразяват стойността на информационна ентропия срещу тази дълбочина. За възрастните хора, както можем да очакваме, откриват, че информационната ентропия намалява с увеличението на дълбочината. Това е резултат от структурата на правилата в нашите комуникационни системи. Впечатляващо е, че Дойл и Маккауън правят същото с езиците на делфините и откриват същата тенденция. Комуникационните системи на делфините показват намаляваща информационна ентропия при по-дълги поредици от звукови сигнали. Това означава, че комуникационните системи на делфините притежават структура от правила, която добива очертания и може да се спори, че позволяват на делфините също да довършват чуждите изречения. Сравни това с произволна поредица от символи, чиято графика на информационна ентропия изобразява права линия, защото няма условна зависимост между символи. Понеже този образец възниква и в човешките, и в нечовешките комуникационни системи, Дойл и Маккауън предполагат, че това намаляване на ентропията е задължително за обмяната на това, което наричаме знание. Както Дойл обяснява, ако получим тесен сигнал с наклон минус едно на графиката на Zipf и Шанан ентропия от висок ред, ще сме намерили това, което търсим. Всичко това е базирано на обикновена предпоставка, че едно извънземно също може да довърши изреченията на друго извънземно. Как мога да ти помогна да комуникираш с нас? Как мога да говоря? Чрез асимилация, вид фотосинтеза, мога да комбинирам някои от функционалните процеси на доктор Уайман. Трябваше ли доктор Уайман да умре? Чрез неговата жертва мога да комуникирам. Дори без да разбираме езика или културата на други човешки или нечовешки същества, ентропията на Клод Шанан е мярка, която може да ни позволи да усетим присъствието на тези структурни правила, без да е важно значението им. Моделът за информация на Клод Шанан е породен от желанието за спестяване на време през телеграфните жици. Това води до световна мярка за информация – бит. Единствена разлика, която сега е основата на нашата информационна икономика.